Добър ден, казвам се Михаил Георгиев и днес ще ви представя нашия проект, който е работа с Миглена Димитрова, която в момента не може да присъства, защото има нещо в математика. И проектът се казва Екодом. Как ми хрумна идеята? Идеята ми хрумна, когато един ден Миглена дойде вкъщи да й помагам. Не мога да се сетя какво точно, но точно тогава, в този ден, мама реши, че трябва да чисти с химически препарати и такива вкъщи. И още щом влязохме вкъщи, миришеше ужасно и затова решихме да ви покажем един по-лесен начин и по-естин и няма така да се тровим вкъщи цялото семейство. Иначе трябваше всички да излизаме и тя само да чисти сама. И решението на този проблем бе да създадем нашия проект Екодом, който представя това. Заменяме химическите продукти с натурални и решението е точно това. Ползите от проекта са, че заменяме химическите продукти с натурални. Това е по-евтино, колкото да си купуваме химическите продукти в магазините, те са много скъпи. Опазваме околната среда, това е най-важно и това е един лесен начин за развиване на домашен бизнес, като примерно може да се направите магазин и да продавате тези продукти. Нека сега да ви покажа и сайта. Това е началната страница на сайта. Да, разумеется. Това е началната страница на нашия сайт. В този слайд сме включили клиповете как ни хрумна идеята, точно това, което ви разказах преди малко. Клиповете за химията в косметичните продукти. Това е не ревю, ами интервю. Извинете, с госпожата по химия в нашето училище. И вредата върху човешкият организъм, което е интервю с госпожата ни по биология в училище. И анкета, която направихме в февруари месец. Това са данните в анкетата. Анкетата може да я попълните сега. Направихме анкетата, когато пуснахме сайта, преди да го пуснем по-точно, за да видим какво е нивото, колко хората използват химическите продукти. И май месец ще направим още една анкета, за да видим как са се подобрили резултатите, ако са се подобрили след пускането на нашия продукт в интернет пространството. Нека да преминем в рецептите и да ви покажа една от рецептите. В рецептите някои от тях има видео, видеото сме го направили ние. Всяка рецепта се тества преди да се качи в нашия сайт. И общо взето за рецептите е това. В контакти сме включили информация за нас и контактна форма, като в нея може да ни зададете въпрос, препоръка да ни отпратите или да пратите рецепта, която ще тестваме и ще я качим вече в нашия сайт. Също така в сайта сме и сложили search. Да ви покажа и админ панела. В админ панела отначало се показват посещенията на сайта и посетителите. Има панел за добавяне на рецепти за редактирането, като добавянето си написвате заглавието на рецептата, добавите категория, ако искате да я добавите в подкатегория, избирате подкатегорията, рецептата, ако има видео, се качва линкът, се записва линкът от YouTube и текстът, самата рецепта как се прави. За редактирането на рецептите изкарвам всичките рецепти, може да ги изтриваме или да ги редактираме
където същата форма, само че този път данните са променени, може да редактираме вече. Може да добавяме категории, да редактираме категории, да добавяме подкатегории, също така да ги редактираме и изтриваме. И последният етап е настройката на сайта, т.е. keywordовете, информацията за нас и description на проекта. Да продължим с презентацията. Така, как го направихме? Използвахме HTML, CSS, PHP, JavaScript, jQuery, Sublime Text, Adobe Illustrator и Adobe Photoshop 3 версии. Накратко, проектът позволява опазването на околната среда, т.е. подобрява опазването на околната среда. Това е начин за домашен бизнес и предлага ефтино решение на проблема с химичните продукти, като в бъдеще мислим да направим точно такъв благотворителен магазин, където да продаваме тези натурални продукти с, както казах, благотворителна цел за учениците в нашето училище, които имат нужда от средства или учителите. И да. Благодаря за вниманието.